я и поклатих отрицателно глава. Ама как така, очуди се касиерката? Ами така, ядосах се аз. Дошла съм тук да играя за по-висока сума. После се усетих. Стана неудобно и като че ли повече няма да ходя в този магазин. А сега да се върнем към нашето предаване. Ако вие искате да участвате, може да го направите, като се запишете на адрес pamet.tv7.bg. Сега е време да започваме. Ето първия отбор за тази вечер. Здравейте, аз съм Илка Гергинова и съм капитан на нашия отбор. Избрах да съм капитан, защото се надявам всичко останало да свърши моята прекрасна дъщеря Цвети. Разчитам на нейната памет и на нейния късмет, тъй като съм я родила в неделя, според приказката "Студеното сърце", щастливи са родените в неделя. Здравейте, аз съм Цвети. Интересното при нас е, че ние сме страшно разсеяни и сме дошли да докажем, че дори заведени хора като нас имат перфектна памет. Мисля, че много добре се допълваме. Аз имам визуална памет, мама слухова, така че се надяваме да победим. При мен вече е първият отбор за тази вечер. Те са една наистина доста интересна двойка. Майка и дъщеря Илка и Цветомира. Илка, ти работиш в агенцията по вписване. Да, вписвам нотариални сделки. Кажи ми, кои са най-любопитните интересни имена, които си чувала там? Страшно интересни имена съм чувала. Не знам, може би тук трябва да сложите червена точка, защото освен малки имена като Весела Засмяна, Бистра Капка, стадион Колев, си спомням беше, също има и доста фрапиращи, нали, чужди имена, които на български звучат доста странно, като Джузепе Педала и Марсел Куртияде, за което... Не ти е скучно с други думи? Не, има много интересни. А записваш ли си ги? Колекционираш ли такива страни? Да, записвам ги, но ги записвам на различни листчета и ги губя, така че което съм запомнила, това мога да кажа. Можем ли да кажем, че вие двете сте професионални играчи, тъй като знам, че сте играли в Минута много? Така ли е? Да. Това ме подсеща, в нашата игра вече играха двама участници, които ние нарекохме машините. Срещали ли сте? Мартин Иванов и Лазар Петров, те са наши приятели. Само че за тях победата е важна на всяка цена, докато за нас по-важно е шоуто. Ние сме дошли да се забавляваме най-вече, да си скараме добре. Тогава искаме да победим, но не на всяка цена. Разчитам на вас да направите шоуто тази вечер. Благодаря. За целта обаче трябва да поканим и другия отбор. Нека да видим кои са те. Здравейте, аз съм Роси и съм капитан на нашия отбор. Избрах да участвам с моя съпруг Милен, защото той много помни лица, цифри, събития. Нашето участие в перфектна памет, това е моят подарък за 20 годишната, откакто се познаваме. И се надявам да си изкараме добре и да се забавляваме. Много се радвам, че ще мога да участвам с Роси. Тя е по-добрата част от нашето семейство и се надявам да бъдем достатъчно добри, за да вземем наградата. При нас вече са Милен и Роси. Добре дошли! Добре заварени. Имате интересна история около раждането на вашия син, свързан с 11 септември. Разкажете ни по-подробно. Ами, терминът на раждане ми беше на 11 септември 2001 година, когато всъщност бяха атентатите срещу кулите близнаци. Но аз родих на 8 септември, когато е родена пък Богородица, майката на Исус Христос. На 11 септември ни изписаха и видяхме това, което целият свят видя. И аз мислих, че е някакъв филм от Холивуд и си помислих, че Холивуд поле няма да измисли така да ни втрещи, да ни ужаси, пък то било наистина. Ами да, наистина и тази вечер ще видим един истински сблъсък на професионални играчи. И двата отбора вече са участвали в телевизионни формати, свързани с печелене на пари. Да видим какво ще се случи тази вечер. Да играем първи кръг. Знаете, в първи кръг започваме с проверка на вашата слухова памет. Илка, ти имаш само проблем с ухото, нямаш с ушите, нали? Чуваш добре? Ще видим. Сега ще проверим. Знаете, ще чуете 6 любопитни факта, след което аз ще задам 3 въпроса, свързани с тях. Руската императрица Екатерина II Велика е подлагала всеки свой бъдещ любовник на секс-тест, проведен от 6 придворни дами, за да е сигурна, че не е болен от сифилис. Според проучване, най-атрактивната мъжка професия за жените е тази на лекаря, следвана от тези на архитекта и журналиста. Децата, заченати през зимата, са по-интелигентни от останалите. В американския щат Пенсилвания, шофьорите, които карат нощем по селски път, са длъжни на всяка миля да спират и да изстрелват сигнални ракети.
Всяка година през летище Хийтрол преминават повече от 50 милиона пътници. През 1915 година на руски самолет била монтирана първата тоалетна. 4 години по-късно американците произвели самолет с баня. Не съм предполагала, че да бъдеш придворна дама е толкова опасно. Готови ли сте да чуете въпросите? Да. Първият от тях е: колко придворни дами са провеждали секс-тест? Така, Роси е първа. 6 какво? 6 дами са провеждали тест преди кралицата. Точно така, Роси. Това е верният отговор. Браво на теб. Добре. Втория въпрос. Колко пътници преминават всяка година, Роси? Отново е на търпение. 50 милиона. Какво 50 милиона? Пътници преминават през Хийтрол. Точно така, това е верният отговор. Браво! И третия въпрос, може да не го чета направо да отговаряш, ако искаш, Роси. Добре, третият въпрос. Коя е най-атрактивната мъжка професия според жените този път? Лекар. Лекар? Така е, това е верният отговор. Макар аз да съм крайно несъгласна, но след като така смятат повечето от жените, Цвети, според теб, коя е най-атрактивната? Може ли аз да кажа? Кажи. За мен най-атрактивната е компютърният специалист. Естествено, нали, Милени, компютърен специалист. Как ще казвам за водопроводчиците? Илка, кажи ми един любопитен факт за теб. Като бях при Цвети, значи тя беше на стаж в Черна гора и ходихме до Дубровник, едно място, което много исках да посетя. Се качихме на най-високата кула Минцете. И докато снимахме горе там, аз забравих, че всъщност стъпалата са на една крачка зад мен. Направих крачка назад и пролетях над 18 стъпала и си разбих главата на последното. Слава Богу, може би някой е бдял над мен, защото освен 3 шева и доста синини, така общо взето се оттървах. Та и до сега един колега ме базика, че съм кралицата на кулата Минцете. Надявам се, че няма други травми, които да са невидими. Дано да не ми се е повредил много мозък от това. Цвети, кажи един любопитен факт, свързан с теб. Скочих от една скала на Българското Черноморие от 18 метра с главата надолу. Беше много добро изживяване. Здрава си, нищо не ти се случи, не са тъчили, лепили или нещо. Странно, в единия случай поне е било инцидент, в другия съвсем съзнателно си го причинила. Не, беше много хубаво изживяване. Адреналин, да. Аз се карам да не скача от такива места, но няма кой да ме слуша. Роси, кажи един любопитен факт. В сравнение с техните явно живея доста скучно, че нямам такива изживявания като В сравнение с техните аз изобщо не живея, така че... Аз гледам къде стъпвам, не гледам така в небето, гледам да не пропадна и така. Супер, браво! Успокоихте ли се? Опознахме се вече, можем да продължим да играем нататък, нали? Следват 9 снимки и 9 въпроса към тях. Нека да видим снимките. Първият въпрос. Колко от самолетите на снимка номер 1 не оставят гиря? Цвети? Да. Не, това не е верният отговор. Роси, Милене? Колко 3. са? Да, това е верният отговор. Браво, Роси. Нека да видим. 2, 3. Втори въпрос. В какъв цвят, Ваничка, се къпе детенцето от снимка номер 2? Роси е първа? Бял. Не, Роси, не е бял. Син. Илка? Син, това е верният отговор. Браво! Нека да видим. Пяната те е заблудила. Колко зъба има тиквата за... Цвети е нетърпелива да отговори. Колко са зъбите? На кое? На тиквата. Зъбите са 3, точно така. Нека да видим зъбите на тиквата. Следващ въпрос. Какво прави кученцето от снимка номер 4? Седи Роси? върху една бъчва. Стои върху бъчва. Не е това. Цвети? Души цветята. Точно така, това е верният отговор. Нека да видим кученцето. Виждаш ли, цялата му муцулка е вътре. Така, Илка и Цвети поведоха с 100 лева. Разликата е минимална. Продължаваме нататък с въпросите. Колко зелени пръста има момченце? Цвети? 2.
2 е верен отговор. Нека да видим за какво става дума все пак. Да, пръстите на момченцето са зелени. Следващ въпрос. Какво държи динозавъра от рисунката на снимка номер 6? Отново Цвети е първа. Държи 2 пистолета. Така е, Цвети. Това е верният отговор. Нека да видим. Роси, нещо са отпуснати. Аз ли? До сега участваше дейно, сега не съм те чувала отдавна. Продължаваме нататък. Колко са шишовете с месо на снимка номер 7? Илка е първа този път. 5. Да, това е верният отговор. Браво на теб! Какъв е цвета на роклята на жената? Илка. Роклята е синя. Така е. Това е верният отговор. Нека да видим синята рокля. И костюма е за мъжа. Вие сте истински машини. Дори не ми давате шанс да задам до края въпроса. Нека да видим и последния от тях. Колко жълти яйца има в кошничката от снимка номер 9? Цвети? 1. Не едно. Роси? 2. Това е верният отговор. Браво, Роси. Нека да видим. 2 са жълтите яйца. Илка и Цвети водят с 800 лева в тяхната сметка. Милен и Роси имат 400. Милен не си се обади нито веднъж. Защо? Затрудниха ли те снимките? Давам път на дамите, нали съм кавалер. А ти си кавалер. Да не би да те е страх, че ще има последици, ако сгрешиш. Това е ясно, но да не се излагаме сега. Не се притеснявай, аз ще преговарям с Роси да няма последствия. Благодаря. Спокойно. Добре, сега идва онази част от играта, която аз най-много харесвам. Става дума за думите, сходни по звучене. Първи ще са Илка и Цвети, тъй като те водят резултата. Коя от двете ще играе? Ами след дълги спорове, Цвети, имахме равни резултати, но му давам път на младостта. Добре. Първата дума е апогей, Апогей. мавзолей, Апогей, мавзолей. полилей, Апогей, мавзолей, полилей. лесничей, Апогей, мавзолей, полилей, лесничей. трофей, Апогей, мавзолей, полилей, лесничей, трофей. корифей, Апогей, мавзолей, полилей, лесничей, трофей, корифей. лицей. Апогей, полилей. Не, обърка, беше мавзолей, беше втората. 6 поредици от думи. Браво на теб, Цвети! Това са нови 600 лева във вашата сметка. Браво, наистина много добър резултат. Роси, Милене, от вашия отбор? Давам път на дамите. Даваш път на дамите. Ти си истински кавалер. Наистина. Или просто много го е страх. Добре, сега да видим ти как ще се справиш и кои са твоите думи. Дъбрава. Дъбрава. Жарава. Дъбрава, жарава. Морава. Дъбрава, жарава, морава. Държава. Дъбрава, жарава, морава, държава. Управа. Дъбрава, морава, жарава, държава. Не, жарава, морава. Ти дори не усети как ги объркат. Нищо, все пак резултата е 4. Имате нови 400 лева във вашата сметка, с което вашата сума става 800 лева. Илка и Цвети имат 1400 във вашата сметка. Браво, наистина страхотен резултат. Милене, искам поне нещо да кажеш до края на предаването. Задължително. Ако трябва стихотворение, ще кажеш, песничка, ще изпееш, нещо трябва да кажеш. Или ти си дошъл просто, защото играете по двойки, защото трябва да са двойки в предаването. Аз се концентрирам повече в водещето. Това граничи с разсейване, не с концентрация. Добре. Това беше края на първи кръг. Следва втори кръг. Втори кръг предстоят разнообразни и интересни задачи. Първо ще видите видео, което ни разкрива малко повече за живота на популярна личност. Днес гост на Перфектна памет е певицата Петя Боюклиева. Тя ще има добрината да ни разходи из музикалния си салон и да ни покаже разни интересни неща. Какви точно? Гледайте внимателно. Казвам ви здравей от музикалния салон на моя дом. Добре дошли. Аз съм Петя, а това е моя роял Густав Рьослер, който си купих от Виена. Интересен факт е, че любимия ми инструмент пристигна през прозореца с кран. Най-важното обаче е, че клавишите са от слонова кост и абанос. А това на какво ви прилича?
Пантовка, чехъл, да, историята е много забавна. Преди няколко години бях поканена на международния конкурс Славянски базар във Витебск. По същото време имаше фестивал на ковашкото изкуство. Един млад хубав ковач ме попита: коя е любимата ви приказка? Аз казах Пепеляшка, даже имам страхотна песен. И взе, че изкова изпред на пантовката на Пепеляшка, само че е от хеви метал. С особена гордост днес искам да ви представя гран-при за уникален глас, който получих в Холивуд, Лос-Анджелес, на световния шампионат по изкуствата, който в поп-рок категорията между 10 и 70 години извоювах това бижу, което едва пренесах по самолетите. Това е иконата на моята закрилница Света Петка, която получих дар от един от най-големите художници Борис Колев от Асеновград, Малки Йерусалим. И, приятели, тя наистина беше току-що осветена и ме спаси от невероятна възможност за катастрофа на магистралата Тракия. Благодаря и беше чудо. Илка, Цвети, вие сте първи. Да, не натискам. Първият въпрос. От какво са направени клавишите на рояла? Аба носи слонова кост. Да, това е верният отговор. Браво! Най-важното обаче е, че клавишите са от слонова кост и абанос. Следва въпрос към Милен и Роси. Коя е любимата приказка на Петя? Пепеляшка. Да, Роси, това е верният отговор. Нека да чуем. Един млад хубав ковач ме попита: коя е любимата ви приказка? Аз казах Пепеляшка, даже имам страхотна песен. Мисля, че няма как такива въпроси да затруднят толкова добри утвърдени играчи като вас. На всичкото отгоре тя много време държеше тази пантовка. Отново въпрос към Илка и Цвети. Коя е годината, изписана върху наградата, за която Петя разказва? 1998 година. Абсолютно, абсолютно, безапелационно. Верен отговор. Нека да видим. Аз верно слушам повече. Следва въпрос към Милен и Роси. Той е: колко китари се виждат във видеото? Една голяма и една мъничка. Точно така, Роси. Това е верният отговор. 2 са. Нека да видим. Браво, наистина много добри играчи. Толкова добри, че Илка и Цвети имат 1800 лева едва в началото на втори кръг, а Милен и Роси имат 1200 лева във вашата сметка. Драги зрители, имам една много интересна новина. Ние от екипа на предаването направихме фотоконкурс на тема "Моята перфектна снимка". В конкурса имат право да участват всички, стига да са пълнолетни и да ни пратят своята перфектна снимка във Фейсбук страницата на предаването. Конкурсът е с награди. 5 най-добри снимки ще спечелят чисто нов фотоапарат Olympus VG110. Условията в конкурса са прости. Първо, споделете най-перфектната снимка, която сте заснели във Фейсбук страницата на Перфектна памет. И второ, накарайте всичките си приятели да я харесат. Само така ще имате възможност да спечелите един от чудесните фотоапарати. Крайният срок за качване на снимки е 26 юни, а в последните епизоди на предаването за сезона ще ви покажем снимките, които печелят наградите. Сега се връщаме към играта. Днес, във втората част на втори кръг, ще видим снимките на още една българска поп-певица – Теди Кацарова. Съсредоточете се, защото и най-малкият детайл е важен. Готови ли сте за снимките? Нека да ги видим. Въпрос към Илка и Цвети. На колко ред е надписа върху тениската на човека до Теди от снимка номер 2? На 2. Да, Цвети, това е верният отговор. Браво на теб! Ето ги, виждат се. Въпросът към Милен и Роси е: колко пръста показва човека зад Теди на снимка номер 4? 2. Не са 2. Нека да видим колко са всъщност. 4.
4. Да, 2 по 2. Следващ въпрос. Илка, Цвети, той е към вас. Какъв цвят са лентите на панталона на момчето вляво от Теди на снимка номер 1? Бели ли? Не са бели. Тези въпроси успяха да ви затруднят. Нека да видим какви са лентите. Зелени. И последен въпрос. Той е към Милен и Роси. Какъв цвят е оградата зад Теди на снимка номер 3? Бяло. Бяло ли беше? Бяло. Трябваше да кажеш, Милене, нещо да кажеш. Всъщност, тя е синя. Нека да видим. Да, това е бялото. 2000 лева имат Илка и Цвети, а Милен и Роси разполагат с 1200. Разликата се увеличава, но това може да се промени, както знаете. Дойде момента, в който нашите участници ще споделят своите снимки с нас, а и ще изпитат наблюдателността на своите опоненти. В това състезание сме дали възможност на участниците да измислят и въпросите към своите съперници. Знаете, снимките са 3, за всеки верен отговор получавате по 200 лева. Първи ще отговарят Илка и Цвети. Затова нека да видим снимките на Милен и Роси. Цвети, нещо стресната ми изглеждаш. Да. Готови ли сте за въпрос? Да. Доколкото може. Кое е числото, изписано на блузата на момчето на снимка 1? 3. Не е 3. Двуцифрено е. Нека да видим. 90. Следва втори въпрос. Колко балона има на снимка номер 2? 2. Да, Цвети, това е верният отговор. Браво на теб. Нека да ги видим. И третият въпрос. Колко човека има на снимка номер 3? 4. Да, Илка, браво на теб. Браво. Това е верният отговор. Рискува, но позна. Нека да видим. Двама, тук е детето. Аз, например, нищо, ти нали това ще да. 2 от 3 е много добър резултат, благодарение на който вече имате 2400 лева. Наистина доста добра сума, мисля аз. Роси, на една от снимките видяхме вашето момченце. Как е неговото? Кристиян. Криси. Добре, защо избрахте тези снимки? Сториха ти се по-интересни или по-трудни? Или... Тези бяха доста лесни. Сега предполагам какви трудни са ни приготвили. Искате ли да видим какви са ви приготвили? Хайде. Ами нека тогава да видим снимките на Илка и Цвети. Трудни ли ти се сториха? Много хора, много нещо. Голяма навалица. Да видим тук. Да видим какви въпроси са ви приготвили. Първият. Колко картини се виждат на снимка номер 1? 7. Браво, Роси! Това е верният отговор! Браво на теб! Нека да видим. Честно казано, аз мислих, че ще се объркаш и ще кажеш примерно 6 или 5. Щях да кажа 5 големи и 2 малки, но реших да ги сумирам в последния момент. Няма значение, пак щеше да е верен отговор. Браво! Вторият въпрос. Колко жени са облечени в червено на снимка номер 2? Сигурен ли си? Не. 2. Доживяхме, Милена, говори! При това вярно! Браво! Нека да видим. Няма защо да не си сигурен, трябва да си сигурен. Ето, виж, отговаряш при това правилно. Дано това е началото на поредица от верни отговори. Тя свърши играта. Той се събуди на средата на този кръг. Добре, има още един трети въпрос и той е: колко зелени бутилки има на снимка номер 3? 1 или 2? 1. Милене, ти колко щеше да кажеш? 4. И едното и другото не е вярно. Нека да видим колко са бутилките. 2 са. Аз се чувикам 1 или 2. Не чуваш внимателно въпросите ти, май. Чувам ги, но не се сещам. Ами, приключваме втори кръг с резултат от 2400 лева за Илка и Цвети и Милен и Роси, които имат 1600 лева.
всичко това знаете, че може да се промени в трети решаващ кръг. Вече се намираме в трети кръг на перфектна памет. В следващото видео ще се отнесем до една далечна дестинация – Египет. Аз лично много си падам по загадките, особено по древните. Нека да видим какво открива в древния свят участника в следващия видеоклип. Знаете, че следват 3 въпроса, различни по трудност и на различна стойност. Първият въпрос. И той не беше започнат да се задава. Милене, ти чака цялата игра, за да натиснеш бутона, преди да съм задала въпрос. Можеш ли да предположиш поне какъв е въпрос? Или това беше някаква грешка? Добре. Първият въпрос. Чета. Колко камили... 2. Колкото и странно да е, това е верният отговор. А въпросът, нека поне да кажем за зрителите какъв е въпросът. Колко камили има на мястото на разкопките? И нека да видим двете камили. Добре. Следва втори въпрос. Явно тук борбата е за бързина, не толкова за наблюдателност. Колко са колоните на входа на музея? Илка, колко са колоните? Аз ли трябва да отговоря или може да се консултираме? 3. Времето ви тече. Това не е верният отговор. Обаче, Милен, Роси, вие имате право да отговорите. Колко са колоните? 2. Да, 2 са. Нека да се убедим в това. И така, третия въпрос. Резултата е 2700 лева за Илка и Цвети. Милен и Роси имат 2200 лева. Следва въпрос за 1000 лева. Колко човека посрещат археолога в музея? Роси. 3. Не са 3. Илка, Цвети? Явно ви затрудни. Нека да видим колко са. Нали 3 сбили през стрелки? Ето, има и стрелки, които ясно да обозначат колко. Петия не се вижда. Петима. Да. Труден въпрос. Нито един от двата отбора не успя да отговори на последния въпрос, което значи, че Илка и Цвети със своите 2700 лева са победители тази вечер в перфектна памет. Браво на вас! Наистина страхотна игра направихте, заслужена е победата. Милен и Роси също се представи доста добре. Милен най-накрая събра смело си отговори на един въпрос. И вие имате 2200 лева, които обаче знаете по регламент в този момент стават 0. Роси, май си наистина разочарована. Много съм разочарована, да. Ще му се караш ли на Милен? Тя е капитан на отбора все пак. Няма. Така че тя поема отговорността. Да. Той опита се, игра, представи се добре. Подкрепяше те, което е най-важното, макар и само физически. Поне се наслаждаваше на гледката през цялото време и много се радвам, че се запознахме. Поне това да си е струвало идването и участието в перфектна памет. Надявам се, че сте се забавлявали. Много ви благодаря за участието. И аз ви благодаря. Илка, Цвети, знаете, че сега идва момента, в който аз ще ви задам въпрос. Дали ще рискувате своите 2700 лева и ще играете за 10 000 или ще заложите на сигурното и ще си тръгнете от перфектна памет с 2700? Аз много бих искала да играя, защото аз ще съм човека, който ще рискува, но мама е капитана и... Мама не дава. Аз смятам да не рискуваме. Пробвали сме се, понякога успяваме, понякога не, но би предстои пътуване в Лондон и искам да имам някакви пари, които мога да похарча. Какво е точно окончателно? Спираме играта. Спирате своята игра и си отивате от перфектна памет с 2700 лева. Приятно пътуване!
харчене ще ти пожелая тогава и успешно харчене. Цвети? Да. Главаш делите? Да, особено ако е това с плодовете, много ме бива и с цифри. Искаш ли да видим каква е? Нека да изиграем четвърти кръг извън играта. Дойде време да играем четвърти кръг извън играта. Извън играта ще играе Цвети, тя ще отговаря на моите въпроси. Условието е, ще видиш поредица от 6 последователни числа. Трябва да ги запомниш и след това да ми ги кажеш в същата последователност. Готова ли си? Да. Нека да видим числата. Двадесет и седем, 64, 2, 33, 50, 15. Браво на тебе! Браво! Наистина! Не мога да повярвам, Цвети. Не си ли разочарована? Не, в никакъв случай аз не очаквах дори, че ще победим, а пък и все пак като за разсеяни хора, като нас, които постоянно си губят нещата, мисля, че... Това е голям успех. Да. Аз искам да посветя това предаване на моята племеница Емелин, която беше на 2 от снимките, която живее в Лондон. Има синдром на Даун, но е едно от най-слабките момиченца. И се надявам някой ден медицината да открие нещо за тази... Дано доживеем този ден. Тя ни вдъхнови. Вие и двете твърдите, че сте ужасно разсеяни, а не много хора успяват да направят това, което ти току-що направи. Просто имам фотографска памет явно. Сега загубихте 7300 лева. Важното е какво спечелихме. За нас чашата винаги е наполовина пълна, а не наполовина празна. Да, това е отбора на оптимистите, който игра перфектна памет, спечели и си тръгва 2700 лева. Отново честито, приятно пътуване, след като парите ще отидат за пътуването. Част от тях. Благодаря. Дойде време да видите рекламите по TV7. С подкрепата на Гинко Прим Смарт. По-мощна формула с добавен естествен мозъчен стимулант. Гинко Прим Смарт. За перфектна памет и концентрация. Колите от 19:45 на 18 юни по TV7. Колите 2 на 3D в киното 24 юни. Мислиш ли стратегически? Мислиш ли за кросовър? Винаги има един кросовър на изключително добра цена. Сега това е Suzuki SX4. Само за 278 лева на месец с ДДС. Мирно! Слушай моята команда! Не гълтай корема! Гълтай Калорекс! Калорекс – нов природен продукт на Борола. Топи маснините на корема и талията. Калорекс – железен ефект. Това променя боята за коса за винаги. Лореал представя Сюблим Мус. Мус боя от ново поколение. Революция. Лек за нанасяне като шампуан. Прелесно. Революция в цветовете. Чувствени, завладяващи, разкошни. Никога твърде наситени. Равномерен цвят. 100% перфектно покритие. Сюблим Мус от Лореал. Ново поколение боя за коса. Защото го заслужавате. Може ли да вдигнете лихвите по ипотечните кредити? Искате да кажете да ги намалим? Не трябва да ги увеличите. Моят Жорко, съкровището на мама, иска да се изнесе от къщи. 40 години се грижа за него, познавам го. Той не може да се справи сам. А онези ужасни жени, сега няма какво да ги спре. И всичко това заради една ниска лихва. Не е само лихвата, има и други предимства. За някои хора нашите кредити са прекалено атрактивни. Промоция с още по-изгодни лихвени нива. Жилищни и ипотечни кредити във ваша полза. Банка ДСК. 60 години. Доверието е взаимно. Мъчат ме гъбички на краката. Появиха се зачервяване, панене, сърбеж. Появи се и лош мирис. Ето решение, което може да унищожи гъбичките. Фунгафин успокоява сърбежа и паренето между пръстите на краката. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 12 години. Съдържа тербенафин. Преди употреба прочетете листовката. Търсете в аптеките. Ако тръгнеш по пчелата, ще те отведе до меда.
Следвай пътя на професионалистите. Най-богат избор от цветя, мебели и техника за градината. На цени по-ниски от тревата. Послушай своя Баумакс. 30 000 продукта на гарантирано най-добра цена. Електрическа косачка 1000 вата. Само за 79 лева и 99 стотинки. Измъчват ли ви тежест и умора в краката? Търсите ли облегчение за вашите крака? Продължителното седене и стоене сериозно натоварва вените. Появяват се оттоци и синини. Вариксинал е уникална комбинация с конски кестен, която подпомага здравето на венозната система. Вариксинал, таблетки и гел за красиви и здрави крака. Вариксинал – истинско облегчение за вашите крака. От Валмарк. Здраве в семейството. Знаеш ли къде отиват парите ти? Спестявай редовно в МКБ Union Bank и може да получиш лихвен бонус. От МКБ Union Bank. Специално за теб. Обичам чистия и нежен допир на тъканите, като докосване на памук. Затова използвам новата тема с екстракт от памук. Тя изпира перфектно, без остатък от петна. Тема – единственият прах за пране с екстракт от памук. Дерматологично тествана формула, която докосва кожата с нежност и ухание, което пленява. Новата тема с памук изпира до нежност. Уморена си, а? Очите ти са червени като светофари. Уф, тежък ден. Опитай Афомил. 2 капки и ще намали бързо зачервяване. По-добре. И можеш да го ползваш колкото пъти искаш. Много по-добре. Афомил 1000 пъти по-добре. Медицински продукт, прочетете внимателно указанието за ползване. Всичко е платено от вашата депозитна рента. С депозит рента получавате допълнителен доход всеки месец. Плащайте част от разходите си с вашата рента. Сега с лихва 6,2% за лева от Пощенска банка. Беше страхотно! Хайде, Лизи, разказвай. Не знам къде ти благодаря. Ето, връщам ти роклята, макар че въобще не ми се иска. Цялото съм слух. Той ми каза, че съм ослепителна. Че ухая страхотно, че това е... Това е твоя парфюм. Просто си стоим. А сега казвай, с какво е напарфюмирана тази рокля? Просто изпрах с новия Савекс парфюм Делукс. Това е аромат от прах за пране. И не е парфюм. Новият Савекс изпира брилянтно и дава на дрехите неповторим аромат на луксозен парфюм. Ето, това е моят парфюм. Вече и моя. Страхотно хай, нали? Създай нов дом или върни блясъка на стария с още по-изгоден жилищен кредит. Безплатно предварително одобрение за 1 ден и без такса за разглеждане на документи. Блестящи условия от Райфайзен банк, твоята лична банка. Колите от 19:45 на 18 юни отиви сайда Колите 2 на 3D в киното 24 юни. Участвайте в конкурса Моята перфектна снимка и спечелете страхотен фотоапарат. Изпратете най-любимата си снимка на страницата на Перфектна памет във Фейсбук и очаквайте чудесните ни награди. С подкрепата на Гинко Прим Смарт. По-мощна формула с добавен естествен мозъчен стимулант. Гинко Прим Смарт за перфектна памет и концентрация. Перфектна памет. Не знам дали по-скоро да се радвам или да съжалявам, тъй като тази вечер имахме човек, който отговори на въпроса за 10 000 лева. Но това се случи извън играта. Илка и Цвети победиха в перфектна памет и решиха да си тръгнат с 2700 лева. Надявам се, че сте се забавлявали, а също така, че сте научили и доста интересни факти. Ако искате да бъдете част от нашето шоу, се запишете на адрес pamet.tv7.bg. Попълвате един кратък формуляр в интернет и след това като нищо може да се видите по телевизора. А защо не и да спечелите нашата голяма награда? Тя си стои все още невзета и чака своя притежател. А този човек може и да сте вие. Всичко е въпрос на малко смелост и добра памет. Но това вие го знаете по-добре и от мен. Утре в предаването ще видите как се оправят с задачите един бивш състезател по хвърляне на чук и неговата дъщеря, полиглот. Срещу тях се изправят двама младежи, които са виждали жив дух и са готови на всичко, за да стигнат до голямата награда. Всичко това утре от 20 часа само по TV7. За сега, чао! Останете с програмата на TV7 и сериала Робин Худ.
подкрепата на Гинко Прим Смарт. Помощна формула с добавен естествен мозъчен стимулант. Гинко Прим Смарт за перфектна памет и концентрация. Участвайте в конкурса «Моята перфектна снимка» и спечелете страхотен фотоапарат. Изпратете най-любимата си снимка на страницата на Перфектна памет във Фейсбук и очаквайте чудесните ни награди. Сериалът на BBC «Робин Худ». Тази вечер 20:40 по TV7. Иновация в дезодорантите Гарниер Минерал. Без бели петна или грижа за кожата, сега един дезодорант има силата на два. Новият Invisicalm с двойно действие 48 часа. Обогатен с алантоин. Действие 1. Успокоява депилираната кожа. Действие 2. Не оставя следи дори върху черно. Не оставя следи. Кожата е по-мека, по-гладка. Новият Гарниер Invisicalm 48 часа с двойно действие. Погрижи се за себе си. Гарниер. Какви са тия жилищни кредити? Какво е това безобразие? Половината наематели ме напуснаха. Добър ден, госпожо. Ма то така всеки може да си купи апартамент. Каква е тая ниска лихва? Ами не е само лихвата. Браво! Искате да ме докарате до просешка тояга. Искате да оцелявам. Искате да ме качите на градския транспорт. Аз как ще заведа Цезар на Малдивите? За някои хора нашите кредити са прекалено атрактивни. Промоция с още по-изгодни лихвени нива. Жилищни и ипотечни кредити във ваша полза. Банка ДСК. 60 години. Доверието е взаимно. Добре, ще ви пустя, само ако ми уредите едно кредитче за ремонт. Невероятната, непредвидима и изумителна Лейди Гага е тук. Чуя както никога досега в новия й албум Born This Way. Излиза на 23 май. Гледай City TV и виж Лейди Гага на ексклузивен закрит концерт в Париж. Когато видиш снимката на Лейди Гага на екрана на City TV, влез на city.bg и попълни формата за играта. Двама от вас ще имат уникалната възможност да видят Гага на живо в Париж на 15 юни. Това е новата Kia Picanto. Малка, но с характер. 7 години гаранция няма да ви изненадат, защото идват с новата Kia Picanto. Нека домът ви работи за вас. С кредит Активен дом. Плащайте само 91 лева месечна вноска за всеки 10 000 лева от кредита. От Пощенска банка. Сега без такса за предсрочно погасяване. Още вино? Не, благодаря. Извинете. Няма нищо по-притеснително от мръсна къща. Василка, агенция за чистота. Сериалът на BBC «Робин Худ». Тази вечер 20:40 по TV7. Село Нетълстоун. Как Джодерик изпълнява заповед? Как не е твоя грижа? Не бива да приемам от теб. Не бива да ме виждат с теб. Нашият Матьо работи в замъка. Оуен, вземи жена си и семейството и се върни в мелницата. Джодерик няма да я конфискува днес. Да вървим. Какво чакаш? Нищо. Всичко ще е наред. Моля те. Какво?
Чакаш да видиш изражението й. Изписаната на лицето благодарност. Джодерик? Робин, не се бъркай. Знаеш, че съм длъжен да го правя. Хората на шерифа ни следват, за да няма проблеми. Наистина ли си длъжен? Правех го при стария шериф и ти не възразяваше. Беше различно. Защо? Две неща са сигурни в живота – смъртта и данъците. Но когато смъртта се причинява от данъци, има нещо гнило. Вземи това. Дългът на мелничаря. Не мога. Те са крадени. Шерифът знае, че мелничарят няма пари. Мога да ги раздробя, да внасям вноски. Ще е правдоподобно. Всеки път, когато ядат хляб в Нетълстоун, ще са ти благодарни, Джодерик. Знам. Направи ми услуга. Не казвай, че си ме видял. Кажи, че планът е твой. Защо? Приятелите ми ме мислят за суетен. Той ще ни изгони. Робин не е успял. Каза, че ще се погрижи. Как? Какво направи? Даде пари на данъчния инспектор. На бирника. Страхотна разлика. Оуен, Кейт, знаете, че съм тук. Видя ли Робин Худ? Каза, че няма да ни прогониш. Не, съжалявам. Не съм виждал Робин Худ. Но ще се разберем. Уби го! Робин го уби! Робин Худ. С участието на Джонас Армстронг, Луси Грифитс, Ричард Армитидж, Ки Таун, Гордън Кенеди, Сам Траутън, Джо Армстронг, Хари Лойд, Уилям Бек. Сценарист Пол Корнел. Режисьор Ричард Стандивен. Кой застреля шерифа? Спри! Спри! Господарю! Явно е по-добър от теб. Добре те ритна. Кой е той? Нощния пазач. Не го познавам. Нощния пазач. Обикаля от години. Ти дълго отсъства. Той е добър. Всички говорят за него. Виждали са го в Нотингъм и в замък. Винаги нощем. Оставя лекарства и храна. Хората на шерифа имат заповед да го застрелят. Пази ни! А защо уби Джодерик? Трябва да го намерим. Град Нотингъм. Селените в Нетълстоун съобщиха, че Робин Худ е убил невинен човек. Чудесно, нали? Каква драма! Защото дори любимите му селени ще се разгневят, когато героите им се избиват. Какво друго приказват? Худ спрял прогонването на мелничаря. Войната е размътила ума му. Не съм изненадан. Какво да предприемем? Веднага да накажем селените. Джодерик не би искал. Защо да страдат невинни хора за смъртта му? Същите хора, които видяха и съобщиха за престъплението.
Наказанията на селените дадоха ли резултат до сега? Не. Мария не права. Да не се повтаряме. Дюфорт Ной. Алтернативи? Да извлечем политическа полза от това. Робин ни развърза ръцете. Съгласен съм с теб. Глашата и да огласят какво е станало. Всички да чуят, че невинен е бил убит. Чудесно. Ще спечелим сърцата им. Милорд, предпочитам действията пред думите. Ако разполагам с права, ще го издиря. Чудесно. Действайте и ще видим кой ще победи. Джодерик беше уникален. Мил, състрадателен, начетен. Убийството му е... Тръгваме след като погребе Джодерик. Ще кажеш, че си разстроена. Наистина съм. В отговор на поведението на Робин Худ, Джо? който нападна... Защо си тук? Невинен. Не си вече на работа. Призовавам. Привикаха всички. Изтеглиха ме от запаса. Ще говоря с шерифа. Ще те освободя от задължението. Работата ми помага. Все още търся жена си нощем. Звучи глупаво. Не. Когато всичко свърши, идваш у нас. И всеки може да загине за миг от стрела, изстреляна от Робин Худ. Твърди, че си убил Джодерик. Естествено. Да, но така излизаме престъпници. Такива сме, нали? Да не сме друго. Стабилност, ред и власт, а не хаос и жестокост, каквато всява Робин Худ и разбойниците като него. За това долно престъпление, това убийство, ще открием Робин Худ. Ще пуснем кучета, ако трябва, и ще се уверим, че той няма да успее. Да не се повтаря, чули? Всичко е в моя чест, нали? Защо мислиш, че всичко е за теб? А не е ли? Даде му коз, с който да те победи. Уби невинен и той сега се възползва. Не беше нощния пазар. Къде знаеш? Знам. Ти избяга от Джодерик. Трябва да вървя. Помогни ми. Не е нощния пазач. Който и да е, ще го открия. Но не мога да проникна на едно място. Претърси замъка. Не ми нареждай какво да правя. Моля те, трябва да изчистя името си. Да се хване убиеца. Не е ли по-важно? Ако хората не ми вярват, как ще им помагам? Ще опитам. Колите от 19:45 на 18 юни от TV7. Колите 2. Не преди да е в киното 24 юни. Нека домът ви работи за вас. С кредит Активен дом. Плащайте само 91 лева месечна вноска за всеки 10 000 лева от кредита. От Пощенска банка. Сега без такса за предсрочно погасяване. Хайде, влизи и разказвай. Той ми каза, че съм ослепителна. Това е твоя парфюм. Просто се настоима. Казвай, с какво е напарфюмирана тази рокля? Ето, това е моят парфюм. Новият Савекс изпира брилянтно и дава на дрехите неповторим аромат на луксозен парфюм. Страхотно хай, нали? Да получиш лихвен бонус от МКБ Union Bank. Специално за теб. Пази се! Невероятният детски кът.
приключения, игри и подаръци. Да не си на 7. С Супер 7 всеки ден. От 11 до 19 юни в рамките на Автосалон София. Световният лидер в заниманията за деца. Тук сиво е небето, сиво е шосето, къщите са сиви, сив е и градът. Ние ще променим това. С новия си ипотечен кредит Дом градина Инвестбанк ви предлага до 100 000 евро за покупка на жилище и имот без такса пред погасяване и при изключително изгодна лихва от 6,25%. И още, като подарък, банката ще озелени вашия нов дом. Ипотечен кредит Дом градина от Инвестбанк. И ще върнем в този град най-любимия ни цвят. Зеленото ви отива. Хиляди жени избраха Garnier Essentials крем против бръчки. Аз съм много взискателна към външния си вид, както и към избора си на крем. Но най-доброто не винаги е най-скъпо. Това разбрах с крема против бръчки Garnier Essentials с растителни екстракти и антиоксиданти. Резултатът е видим. Бръчките са изгладени. Ефикасността е най-важното за един крем, а и разумната цена. Крем против бръчки Garnier Essentials. Погрижи се за себе си. Гарниер. Само през юни на специална препоръчителна цена. Колите от 19:45 на 18 юни от TV7. Колите 2 на 3D в кинато 24 юни. Пандорум. Тази вечер. 22:15 по TV7. История след апокалипсис. История за надеждата, за страха, любовта, природната стихия и оцеляването. Виго Мортенсън, Робърт Дювал и Чарли Стерон в Пътят. Събота, 22:15 по TV7. Фортной, началник на Карула, вече почетен пост ли е? Не така се решава проблема, Робин Худ. Глашатай. Сергей? Мариан. Толкова кучета за един човек? Да, моя идея. Началникът на Карула не прави нищо. Състезавате ли се? Той е жалък човек, издигнал се високо. Всеки ще е по-добър от него. Политика. Дори когато татко беше шериф, не проумявах цялата заплетеност. Той ме изпрати тук, впрочем. По-безопасно е с убиец наоколо. Казваш убиец. Не мислиш, че е Худ? Който и да е, ще съм в безопасност в замъка. Не е позволено. Ще говоря с шерифа. Благодаря, Сергей. Започнете от южната част на гората. Ще